кухънката ми тя. Аз не се страхувам от духа на Николай. Защото го обичам. Знам, че той ме обича. Всичко беше повече от идеално. Стигнахме до перфектност в отношенията. Защо на мен се случи? Защо на мене? Защо точно когато аз зачувствах на върха на щастието си? Тотално всеки ме плюи, всички срещу мене. Той е много срамно нещо. Това не е нормална смърт. И то са свински опашки. Направо срам. Честно да ви кажа, идвало ми е, ако може някой да ми донесе на мен една свинска опашка и да се дръпна и толкова. Срамувам се дори, че съм майка. Той е някакъв ужас. Стоиш там и гледаш как мъжът ти умира пред очите ти. Какво се опитвам да докажа, че съм супер уоман? Просто съм никоя. Анита Желева Мейзер е на 52 години. До лятото на миналата година тя живя щастливо в облаците на хай-лайфа. Беше мисис България. Пътуваше по цял свят, снимаше се във Фейсбук като един щастлив и заможен човек. До лятото на миналата година, когато бившата мисис България бе обвинена за смъртта на мъжа си Николай, както и за предлагане на 30 000 евро подкуп на разследващия полицай. Мейзер се призна за виновна заради причиняването по непредпазливост на смъртта на съпруга си Николай Димов, който се оказа задушен с свинска опашка. След процес по съкратена процедура, Анита Мейзер получи общо 4 години и 6 месеца, както и да плати обезщетение от 150 000 лева кръвнина. Внимавайте какво си пожелавате. Анита цял живот дава интервюта, днес прави първото си интервю от ареста. Това е версията Мейзер ексклузивно. Какво се случи с тебе и с мъжа ти? Ами то е толкова тежко. Аз предварително ви казах и не знам как ще говоря. Това, което се случи, аз не знам как още аз живея, защото това просто е някакъв кошмар. И аз дори си помислих сега, когато виждам, че ще ме затворят, поне да напиша една книга и да напиша всичко вътре, абсолютно до всякаква подробност, къде точно какво се е случило. Защото това, което се спекулира срещу мене, е нечестно, разбирате ли? Просто за пореден път цяла България се изправя срещу мене, както 2014 с мисис България. И в момента никой не иска да чуе моята версия. Всички се интересуват от версията на сестра му, която не спира да ме атакува. Това, което се случи, знам, че е нестандартно, разбирате ли? Аз не мога да проумея въобще. Откъде му дойде на акъла подобно нещо да ме кара да правя? Аз съжалявам, че не звъннах на майка му и на сестра му и да им кажа, вижте какво, това е което иска Николай, това е което ме кара да направя. Искам да знаете, че ме кара да го правя. Може би те щяха да вземат слушалката, да говорят с него, да го разобидят. Но там е проблема, че той пък не ми дава да се обаждам, защото аз му казах, нали, да звъна на майките, на баща, на майките и на сестра ти да вижда за какво става въпрос, нали, дали те са окей. И той е, че няма да ме издаваш пред нашите, той вече няма проблем. Значи, неговото лице пред майка му и сестра му е, така да се каже, едно. Той е като ученичка, той е като детенце се държи пред тях. Много миличък, много добричък. И опитва се да я щади. Нормално е. Тя е много мила жена като цяло. Не заслужава да бъде тормозена. И всъщност той нямаше търпение. Той още преди да отидем на гости вечерта, искаше да спрем в къщи по пътя от Златни пясъци, където се направи татуировката на Исус Христос. И тогава той някак се вдъхнови и започна да вика в мен, са всели Исус Христос. Започна, нали, така с неговите мускули, защото, нали, мускули с мъж, здрав. И се вдъхнови, аз, нали, съм най-силния, сега ще правим, нали, експеримент. И ми каза, дай да спрем покрай къщи, да го направим сега, преди да отидем в майка ми.
Но поне да бяхме да го направим тогава, може би ще ще по друг начин да се случат нещата, може би, не знам, нямам идея какво ще ще да е по-различно. Но те хората казват, дявола си няма работа. И оттам всъщност подминахме и заминахме в майка му. И стояхме до към 11:30, аз го усещам, че не го свърта. Той си иска този експеримент, той иска да се изяви. И всъщност така или иначе Ники се работеше в Лас-Вегас, така или иначе имаше работа, но в един момент в тяхната работа настъпи, как да кажа, една стагнация. Започнаха много да ги проверяват и почнаха да им изискват някаква сума пари да правят лимузините и той реши, че това нещо му е непосилно. И каза, аз няма да работя за фирмата за без пари. Аз запознах с едни хора от Колумбия, от Панама и казва, ще направя този експеримент, ще им докажа, че аз съм силен, че мога да разчитат на мен. Аз, докато той не ми посочи точно какво иска, аз не знам точно какъв експеримент точно трябва да се прави вкъщи. И влизам и той се изкъпва. Това се случва след като вие сте се върнали вечеря при майка му. Майка му се стана. Да, още по пътя направо беше супер вдъхновен. Дивей вътре в колата, че ще избухне. Още по пътя той ти казва какво? Имаме една идея. Да, че ще правим експеримент с така наречените свински опашки. Сега аз съм жена, свински опашки аз през живота си не съм пипала. И да съм пипала, те някакви мънички, които за чантите ги ползваме, такива едни тънички. И тези ги бях взела, за да слагаме тента. Имам тента на първия етаж и там трябваше да сложи тента и с Ники на другия ден трябваше да сложим тентата. И тези свински опашки си бяха на масата и той късяш, гледаш какво стане, нали сега, как да го обясня, вдъхновен такъв и вика, сега ще ми ги сложиш. Той се изкъпа, излезе, легна на масажната маса, се едно се представи оператора от заля да ми легне тук на масата и да почне сега, вързи ми краката, вързва му краката. После той казва, ама те с крака, нали, ще скъса това. Свинската опашка, защото му са тежки краката, той е много здрав. И вика, сложи ми две, нали, си ги сложи така, си ги кръстоса и аз му сложих две свински опашки там на краката. А ти, откъде знаеш какво да правиш в този момент? Защото... Аз какво да знам, мъча са там, не мога да виждам, че някаква дупка има, нали, знам от малките свински опашки, къде, не съм толкова малумна да не знам какво трябва да правя, нали. Но те нещо ме болеше, там и не можех да ги дръпна и той ми вика, слушай с ръкавиците от... Деца тренирам с тях и не ръкавици и ги дръпнах, защото с ръка така някакси не мога да ги дръпна и те се плъзгат. И както и да е дръпна и той служи още една, слагам още една, служи на ръцете ми, слагам на ръцете му и той като ми служи само едни, защото нали, за всеки случай имам травми, да му е по-удобно евентуално да ги разкъса, за да може когато му се сложат на врата, ако нещо, той да може да си ги скъса. И той легна легна, тук ми служи, там ми служи и аз нареждам, слагам. А преди това той казва ли ти, освен че нали, да ги впечатли, какво ти казва за... Чи е по-добър от Дейвид Копърфилд? Закачваш се, той вика, сега ще виж колко съм добър, по-добър съм от Дейвид Копърфилд, сега ще виж какво ще направя. Али, имаше там някакви подробности, които наши си закачки и после тебе ще вържа, не знам какво си, всеки ще правим сега. Това са такива глупости, които не ми се говорят, дори срамно е. Ти как прие това негово предложение? Защото той ти казва, супер идея имам, ще ме вържеш. То беше след полунощ и мен се спеше на всичкото отгоре и аз му викам, ари, какво ще се занимавам с тези свински опашки сега, ари, утре ще ги правим тези работи, нали, дай да ходим да се правим секса, като правим нещо, да правим поне нещо съществено. Той каже, не бе, чакай спокойно и така слагам ги и преди това той ми каза, че иска да го снимам, евентуално, нали, на камера. И аз взех моя фотоапарат, не фотоапарат, ами моя телефон и той вика, махай го този стария модел, питица и той вика, вземи, нали, моя телефон, следен модел и аз му викам, добре, при положение даже, че нямаше и осветление в къщи пуснато, но от уличното осветление, всичкото и се случва, той става един вид като заповед, вържима, с някакво такова настояване. И аз въобще не асимилирам колко би било опасно в следващия момент. Аз просто да заминава. Аз го приех по-скоро като някаква игра, 5 минутна няма и толкова, де да знам. Тук служи, там служи, той напред. А той друг път карал ли те да правиш подобни неща? Да, и той си ги прави самичък. Той още като пристигна втория ден, ли мисля, още почна да си играе, нали, да си ги къса с ръцете, с краката, слага се на врата, там си играе. Обаче аз не му обърнах внимание. И той се кефи такъв, че е силен мъж, пък той наистина беше много силен мъж.
наистина много силен, обаче направо всичко ми е като сън, не ми е реално, разбираш ли? Просто не мога, мисля си, просто не мога да си представя как можахме да направим тази глупост, защото от глупост да умре човек нямаш дори извинение. Как да се извиня? Какво да кажа, че той ми се е подложил? Той е легнал, а ти къде отиваш да взимаш телефон или какво? Защото той казва снимай. Да, ми отивам в спалната да взема телефона. А той в този момент е завързан вече? Да, завързан и той се скъса връзките на ръцете. И аз отидах до спалната и взех телефона и като се върнах, нали, чакам той да викам да снимам ли и чакам той да ми направи така. Нали, да, окей, защото той се тренира и така, нали, като нормална тренировка. И аз въобще не мога да разбера, че има някакво затруднение. Аз въобще не възприемам, че това, което се случва, е някакво затруднение, защото аз съм го виждала в такова състояние, нали, така да се тренира в залата, нали, с такива тежести да се тренира. Тоест ти го виждаш, той как е легнал? По корем. Той си легна по корем и се заби главата в... Ти си му сложила опашки на краката. Сега, моя адвокат ме помоли да не влизам в подробности. Всичко това е изяснено, нали, така или иначе в съда. Опитвам се да ви разкажа тази част хората в България, които се чудят как е станало, що е станало и какво точно е станало. Да. Това е което е станало. И аз му взимам телефона, нито го бяхме подготвили, нито нищо. Аз тръгвам да се вайкам как да го пусна, тръгвам да търся осветлението да пусна. И така. И в един момент вече виждам, че нещата не са добре. Какво видя? Еми нищо, виждам, че умирам. Какво да видя? Виждам, че умирам. И почвам бебе, какво направихме, какво стана и тръгвам да търся ножове, ножици, нещо да му помогна, по някакъв начин да успея да му помогна, защото за да отрежеш тъстинска опашка, трябва да влезеш вътре някак си. А пък за да влезеш вътре, ти ще му влезе, така ще му влезеш, че ще го убиеш два пъти. Не знам как да кажа. То просто става едно много странно. Аз не мога да го опиша, защото аз почвам да се вайкам. Почвам да търся начини нещо да направя. И засещам, че когато нещо ти стяга на пръста, нали, пръстени и такива неща, съсетих, че сапуни и веро и такива работи помагат. И отидах и му сипах там, където съм на краката, самото веро. Сипах го, за да пробвам дали може така да се откачи по някакъв начин. Разбрах, че и така не става. В този момент обаче така... той има свинки опашки на врата. Да. И ти всъщност в този момент той просто не ти подава знак, ти си с телефона. И в какъв момент ти разбираш, че тук вече има проблем? Тоест, еми в момента, в който той просто се отпуска. Той просто се отпуска и аз почвам да ревя, почвам да се чудя какво да правя. То е нещо, което не може да се опише, разбирате ли? То не е... Не знам, аз такова нещо на филм не съм виждала. Не знам, това е най-голямата глупост, която в момента разказвам. Случило се в моя живот, в живота може би на която и да е жена, в живота на който и да е човек. Аз такова нещо направо не мога да си го обясня откъде му дойде. И кой дявол се всели в него, и кой дявол в мене пък ме накара да го направя. Защо не му отказах? Мен мая, че аз не отказах. Той умря, аз го виждам, че умря. Аз почнах да се вайкам, почнах да си ходя из апартамента като луда, да искам нещо да му помогна и не мога. Разбирам, че вече е умрял, виждам две капки на земята и почвам да се чудя какво алиби да се измислят, да не съм аз. Става дума за свински опашки. Често се случва някой да умре от глупост. Още по-често се случва някой да бъде убит от глупост. Вижте нашите катастрофи по пътищата. Някой дори живеят от глупост. Обещал съм на Анита Мейзер да не коментирам версията й. Присъдата все още се обжалва. Прекъсваме в момента за реклами. Останете след малко, за да разберете за какво никога не бива да ползвате строителни материали, когато правите секс или се фукате с мускулите си пред камера.
Това, което се случи, знам, че е нестандартно. Казвам, аз запознах с едни хора от Колумбия, от Панама. Ще си направя този експеримент, ще им докажа, че аз съм силен, че могат да разчитат на мен. Вържи ма. Един вид като заповед. Кой дявол се всели в него и кой дявол в мене пък ме накара да го направя? Защо не му отказа? Това не е нормална смърт. И то са свински опашки. Вие гледате втори план версия Мейзер. Зад гърба ми е снимка на убития Николай Димов. Ексклузивно. В първата част Анита Мейзер ни разказа как мъжът и Николай поискал сам да бъде завързан със свински опашки и да бъде сниман. Логиката до тук остава неясна. Ако някой иска да скъса свинска опашка с бицепс, сигурно това може да бъде наречено спорт. Но ако някой иска да върже свинска опашка на врата си, това защо му е? Мъртвият не може да се оправдае, ако го обвиниш в глупост. Версията на Мейзер продължава. Тя иска прошка. Тя го е обичала. Те са ожени на брега. Те са мечтали заедно. А днес тя е в сливенския затвор. Него го няма. Какво може да се обърка в този живот е най-важният въпрос. Искам повече да говорим за отношенията ни. Не за друго, защото много хора мислят, че ние не сме в добри отношения, а ние бяхме в повече от перфектни. Това е много важно. Аз съм си мечтала за тая любов и аз вярвах, че това е моята любов на живота. Защото аз я търсих тая любов. Много години я търсих. И в един момент, как се завъртяха нещата в живота ни, просто кошмар в рая. Това ми се случи на мене. Моят живот беше райски. Имам чувството, че много хора ме завидяха. Имам чувството, че ме прокълнаха и мене, и Ники. Защото ние в един момент бяхме една страхотна двойка. Ние се запознахме във Фейсбук. Аз съм го виждала преди това във Варна, но не го познавах. И така влюбих се жестоко, страшно много в него. Аз всъщност прилетях, дойдох се тук във Варна, запознахме се. И видях, че има много огън в него, както в мене, и разбрах, че може би наистина сме една страхотна двойка и да дам шанс на една връзка. И това направих просто. И си спомням, когато тръгваше за Америка, сестра му въздъхна и каза: "Ох, слава Богу, олекна ми вече." Защото той е правил много били. Бил е беладжия, такъв, айде да го кажа меко казано, лека му е пръст. Аз не мога да го кажа нищо лошо, защото той се е признавал, много, много глупости е правил. Знам, че е бил постоянно абонат на полицията. Много се радваха и майка му и сестра му, че буквално се отървал, защото те всяка вечер са треперили за живота му, защото нали, като охрана в уния времена е било страшничко. Първо на гости го поканих да дойде да види, защото той никога не беше излизал от България. Всъщност не си спомням кой месец точно, летяхме, мисля, че юли месец беше, летяхме за Майами. Останахме 2 седмици в Майами, нали той така да види как е живота в Америка. Много му хареса, съответно още първата сутрин, 6 часа няма да забравя, че ме събуди и тичахме покрай това на пясъка, край океана. И след 2 седмици заминахме за Доминиканската република и така горе-долу 1 месец изкарахме в една перфектна такава екскурзия, след което летяхме до Лас Вегас. След това, съответно, той нямаше никакви пари. Купих му билет да се дойде до България и той нямаше търпение да дойде в Америка обратно и се върна обратно за Америка, след което празнувахме рождения му ден и после декември месец заминахме за Хавай. На 1 януари 2011 на океана, точно на брега на океана, се оженихме. И беше много яко, беше много хубаво. Просто това е най-яката ми връзка, най-хубавата ми връзка. Планът му беше да му намеря работа евентуално, след като вече се оженихме. И той нали, не е мързелив, не е някой така да чака. Но докато му осигуриме там съответно документи и така нататък, формалности покрай миграционните, година и половина трябваше да намерим някакъв начин, той с какво да се занимава, за да не скучае.
И той се тренираше. Той е маняк на тренировки. 365 дена в годината той се тренира и така. А ти какво правеше всъщност, докато той тренира? Аз се занимавам с моите си недвижимите имоти и така. Проблемите нашите бяха дракани. Значи ние никога не сме се карали, нали, да се караме така грозно. Ние много се драчахме в началото, особено докато наместим пластовите, и дъщеря ми много се смееше, защото вика, ви карате ли са, това караница ли е? Имаше такива ситуации, в които не можеше да се изясни всъщност ние дали се караме или се базикаме. И така, това ми е първата усмивка, която направих за 4 месеца. Не съм се усмихвала. Но ви ме връщате в едни такива хубави времена с Ники и аз просто... Нямали сме някакви скандали, някакви недоразумения. Дори последните 2 години мога да кажа, че дори една крива дума не сме си казали. Стигнахме до перфектност в отношенията. Значи нямаше значение аз дали съм в България. Нито той ме пита, нито аз, обаче винаги сме на телефоните. Той знае аз какво прави 24 часа, аз знам той какво прави 24 часа. Ние нон-стоп сме и се гледаме, нали, пускаме си FaceTime. И даже и любов сме правили, не се срамувам да си го призная от разстояние. Така че ако някой иска да ми каже, че сме имали проблеми, то нали сега след смъртта му е много лесно всеки да дори и да ми налива огън, да ми налива още. Той почна 2012-та да работи, работеше лимузина. Сега те изкарват някакви нормални пари, не са някакви големи пари, но на него така се му стигаха. Той си пращаше тук в България на сестра си пари. Аз така или иначе от неговите пари, какво е направил за мен, заведем на ваканция в Коста Рика 2014-та, след ексцесията ми с България, да ми каже, аз съм до тебе, независимо, че цяла България е срещу тебе, аз съм до тебе. И дори тогава имахме много силни истински разговори за нашия бъдещ живот. Правихме си планове, мечтаяхме си. Като цяло и двамата искахме да живеем някъде на топло целогодишно. Това ни беше целта, да си намерим местенци, къде да живеем целогодишно някъде на остров. Ние страшно много пътувахме. И сега на Коледа, всъщност по празниците сега трябваше да бъдем в Панама и на 28-ми, мисля, трябваше да летим или на 29-ти за Колумбия. И още преди той да се върне в България, ти е споделил, че има идея за бизнес. За бизнес много силно казано, защото Колумбия, знаете с кого се свързва. Той просто имаше агресия, която имаше нужда да я избива някъде, но не е избивал върху мене. Нито ме е удрял, нито нещо да ми прави на мене, не. Но имаше някаква такава нещо в себе си. Беседа е така в проблемни места, там където има опасност за живота и гледай, в крайна сметка избягахме от опасността и какво направихме. Как се скопосахме? Просто... Аз не знам аз как ще живея. Аз, ако сестра му и майка му не ми дадат прошка, аз просто не знам. Просто не знам. Аз без прошка как ще живея? Седувам го всяка вечер. Той се мъчи да седа на среща с майка си, с сестра си. Опитвам се да сдържа да не плача, обаче не мога. Говорим в полицията, дори ме среща с Шванца, да му кажа, че няма проблем. Как няма проблем? Когато аз отида на оня свят, няма да има проблем. Сега има проблем. Много е тежко. Коя съм аз вече? Никоя. Никоя. Останах буквално без самоличност.